това е моя някой си епизод. И да, здравейте, там ютубърчета, които аз много уважавам. Няма как да обичам, защото ще прозвучи най-гейското. Аз обичам само единствено YouTube. Facebook, разбира се. YouTube и Facebook, да, има разни точки. Стига, сега ли трябваше да потече грево? Аз си гадно. Това е най-гадния материал, уважаеми зрители. Грево. Грево? Представи си грево. Точно когато ми трябва дърт, нямам. А когато не ми трябва, па имам в изобилие. Уважаеми зрители, моля ви, кажете ми за какво говоря, че и аз се отречавам. Следващия епизод мисля, че ще говоря повече. Ще говоря за какво говоря, ще говоря за правник. Това ще го ви кажа. Да, забравих в третия епизод да отговоря на въпроса ми, на моя въпрос. Нали, според вас кой ще победи в финала на Шампионска лига? Според мен в финала на Шампионска лига ще би Челси, много ясно. Защото Челси би Барселона по най-пребания начин. И Челси са големите пичове. Тя гани Байер Мюнхен. Как могат да бият? Това е Реал Мадрид. Какво бият Реал Мадрид? Байер Мюнхен. Леле. Реал Мадрид да паднат Байер Мюнхен. Това е просто немислимо. За тук 10 тих, че ще ми влезат педераси. Пидираси. Готин.
стеите ще са ви от дърво. Това работа. Мисля, че толкова съм болен, че даже е тъпо на Майнкрафт да игра. Да ми е тъпо да игра Майнкрафт. Представете си, уважаеми зрители. Мисля, тук средата ми е стъклена, да виждам някой долу. Някой хиробраевец. Докато има само един хиробраев, обаче ако много го изразиме, той спамва много хиробраеве и те идват да ме трепят. Някой ми звънна на вратата. Излетай, че само да го плаги, да. Някой ми звънна на вратата и сега идвам. Така, третата пак съм тук и не знам защо. Какво? Цели ме скелет. Да, щях да кажа, че не му повярвам, че има толкова малко сърца. Да, сестра ми се прибра от Даскал. Аз съм си забрил, отивам да видим кой идва. Само връщам си, две сърца. 1,5 и само виждам някакви стрели. Някакъв скелет педерас ме стреля някъде. Ще трябва ми лаги. Ело този нещастник. Аз взех мерки. Всъщност не съм. На един хит. Това трябва го изчупа. Предарено. Както си го изчупих, да си съм тук нещата. Също не знам какво. Щях да кажа, че Херобрайн го изпратил. Също ще е стъкло. И да. Тук ще е стъкло. Що има дъжд? Извинете ме за това, което ще направя, много дразни като има дъжд. Просто ще спра дъжда. Само ми лаги, право за ваше добро. Да не ми лаги. Правя го за ваше и за мое добро. Защото за мое добро е, че като лаги адски се нерва и няма снимам готини клипчета. Tako že nakapa sa, kako si čubo, pojatko, ajde mri, pojatko. Тук също ще трябва, не, това само Херобрайн може да. Там горе са някакви крави. Вижте, това крава като се загледа или прилича от човек. Си викам, Херобрайн, Боже, поживи ме, Херобрайн. Боже, Херобрайн. Боже, Брайн. Скелечо. Скелечо.